Добро утро! Погледнете хора, наглостта продължава. С нощи клипчетата, които качих. Ето какво пише тук. Скумрия чистена, така, размързана. Ето е, с нощната тарелка. 9,99 цена за килограм, 8,99 струва тази тарелка. С нощи го направих това клипче. Ето колко е цената за килограм. Те отиват много на къста. Наглива. Другата малката била, даже не искам да ходя. Защото и там ще същата работа. Най-вероятно. Сега ще отидем на каста и дано някой от управителите да има тази сутрин на работа. За килограм колко струва? Господин, знаете, защото аз най-вероятно ще се забавя малко. Да не вълбава вас по нас. Добър ден. Извинявайте. Добър ден. Била карта нямам. Няма да плата. Сега. Не, благодаря. Искам само да попитам, защо пише цена килограм 9,99, тази тарелка 8,99, на каса отново 6,99, тази тарелка от снощи, една единствена, както и в малката била, там са само две. И въпреки всичко, дойдех сутринта, никой си не е оправил такова. Къде е управител? Или днеска не е на работа? Сутринта го няма, нали? Моля? На работа? Добре, къде е управител? Добре, не искате. Не искам, не искам. Искам да знам къде мога да намеря управител. Идете на информация, ще извикам. На информация, добре. Хубав ден. Ето на информация има една женица само, където е хигиенистка, не има никой друг. Къде го правите, госпожо? Къде тук? И вие не знаете.
И вие не знаете къде е. Не знам как да кажа. Това нещо. Гледай. Това да не ме оправите ли да не никой тук сега. И какво правим? Ще им изчакаме цял ден, ако си нямаме работа. Ето. Нема управители, нема то, нема оне, кой ще чакаме сега? Управител ми трябва, госпожо. Не знам къде е управител. Аз то не е моя работа. Аз знам, не съм казал нищо, не съм нищо казал за вас. Ясно. Вие си гледате и вашите си ангажименти, задължения тук и... Да. Не, защото си правя клипче тук и за това коментирам. Чакаме. Аз мога го чакаме цял ден, този управител. Малко да се видят и да се стегнат в ръце институциите и да направят една проверка на тия вериги. Това е.